един път пляскане сменяме посоката. Добре, отлично. Давай. Мисли. Браво, бе. Бързо, давай. Стъпи топката, Митко, не слушаш, не мислиш. Васко, нямата. Два пъти пляскане, ставаш на топ. Три пъти пляскане. Браво. Правиш с главата. Айде бързо зад. Бързо. Ръката назад, моето момче. Смени колата, смени на пръсти. Това е. Три пъти, когато го плясна с ръце, това правим. Ставай горе, продължаваме дрибъл. Вътрешните, ето, движението на Кристиан. Вършите обратното движение, добре. Така, бавно, пълне. Един път пляскам, сменяме посоката, втори път. Сядаме, трети път глава. Мисли. Айде, обикаля толкова. Давай, не спирай. Контрол, дрибъл. Браво, давай назад. Бързо. Искам да опитвате. Хоп! Какво правим преди сигнал? Мисли! Три пъти! Настъпи топката, Християне! Най-големия въобще не мисли. Вито, какво прави другите? Какво прави другите? Погледни! Какво правят? Къде са им кръга? Какво правят? Давай, бързо. Давай горе, продължаваме. Казах да внимавате. Който не внимава, не му се получава.